Едно и две, и три, и четири. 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 И едно и две. Едно и две. Едно и две, дачи. Едно и две години сте. Едно и две, и три, и четири. И да бе, миличко, мои бебенци. А как се смей за първи път толкова много? А? Да, тачи. Нали бе? Да, ще правим ли гимнастика пак? Ще правим и сега. Хайде да почваме сега. И едно, и две, и три, и четири. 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 Едно, и две, и три, и четири.